Второто упражнение в днешната тренировка, това са напади. Ако някой ме попита кое упражнение единствено бих могла да правя, за да имам хубаво дупе и да изключа всички останали, честно да ви кажа, бих се спряла на напади. Нападите правят точно този обем на вашето дупе и го вдигат нагоре и го оформят. Знам, че са трудни, знам, че много момичета ги мразят, знам, че много от вас ги избягват, но тези от вас, които работят с мен, знаят, че няма тренировка, в която при мен да няма напади под една или друга форма. Така че нападите са must have и ние се учим да ги правим правилно. Ще направим днеска български напади. Български напади аз ги правя в мит машина, правя ги с щанга, но за сега ще ги направим с гири. За съвсем начинаещите, абсолютно без никакви гири, докато се научат да работят правилно. Дори могат да се придържат първоначално някъде за някоя стена за равновесие. Най-важното е тук да се научите да ги правите правилно, защото при нападите много често работи бедрото, а ние ще ги направим така, че максимално да включим дупето в работа. Следим внимателно, гледаме внимателно, аз работя заедно с вас, дишам заедно с вас, пръхтя заедно с вас, така че включваме се в работа и гледаме техниката на изпълнение.